Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 22. Когато идем между от края на Vlogmas, неусетно за мен, наистина не знам как минаха 22 дни, гледах не вчерашното, онзи деншното видео за вас, ден 20, гледах как много от вас коментират, че не им се иска Vlogmas да свършва и наистина не знаят как е станало така, че вече е ден 20. И аз не знам как стана така, направо ми е нереално, че след 3 дни буквално е бъдни вечер. Между това снимам това видео един ден преди да трябва да го кача, така че днес за мен е 21. Спокойно, сега ще видите какво съм ви подготвила. Ще седнете, не се притеснявайте, няма да седите прави цял ден, но искам да ви покажа нещо. Искам да ви покажа ето това, което ми прилича на един свинкс. Показвам ви го, защото днес е много любвеобвилен. Ако сте гледали вчерашното видео, знаете, че той по принцип не е любвеобвилен. Райчо, ти си вече звезда, майко, ставай. Става и вчера имаше видео специално за теб, чули? По новините те даваха, даже статия имаше във вестника. О, какъв злобен поглед, мамо мия. Сега защо изглеждаш толкова злобен? Хората ще кажат, че имам котка изрод. Кажи, днеска много ли си добър ти, защото мен днес не ми е добре и ти се грижиш за мен, нали? Добре, оставяме ви, господине, оставяме ви. О, нима сте на възглавницата. Може през 2021 вече да снимам всички видеа на възглавница. Ой, накриво муци. Днес наистина Рай целия ден седя до мен. Е, сега това ще ме дразни, съжалявам. Някакси трябва да го махнем. Хей, така? Да, май така е по-добре. Да, днес цял ден се е сгушил в мен, защото не ми е добре. Дойде ми цикъла. А, ужас, говоря за цикъл, някои хора му си кажат, но не ми пука. Имам някои видеа, в които говоря само за цикъл. Та днес ми дойде цикъла и се чувствам страшно отпаднала, боли ме корем, нищо не ми се яде, повръща ми се даже, защото ме боли толкова корем. И аз между другото съм открила, това не е рекламно лекарство, но съм открила, че единственото нещо, което ми помага по време на цикъл е Нурофен Фемина. Нурофен Фемина. Уникално, уникално, уникално. Само това ми помага с болката или такава топла бутилка Джош ми е подарил. Но тя знам, че увеличава кръвта, кръвотечението. Но не сме тук да си говорим за кръв, просто да ви кажа, че се чувствам много склёфана днеска. Цял ден правя едни чертежи. Секунда. Цял ден съм пред компютъра и правя едни чертежи за мебели за новия апартамент, защото ще се срещаме. Утре трябва да ходим до Нови Искър, където е склада на хората, които ще правят мебелици. Ако разбира се, остана доволна от тях, ще ви спомена във видео. Ще ви ги препоръчам, но за сега не мога никакво мнение да изкажете, като изобщо още не съм се видяла с жената за мебелите. Утре ще ходим до Нови Искър и аз по принцип и дизайнерката ни Ема и хората, които ще правят мебелите, със сигурност много ще помогнат в дизайна и размери и кое ще е най-функционално и най-красиво, но ние с Джош искахме всичко да ни е супер изрядно и всичко да ни е буквално до последния сантиметър измерено. Не знам дали да ви покажа. Чакайте, може на телефон да мога да ви покажа. Чертежите ми, страшните ми чертежи. Ходих до Speedy, ама аз ходя всеки ден. Канва. Аз използвам Canva за всичко. В Canva си правя и чертежите за мебелите. Ето, например, направихме и тук чертеж на част от... Ето, виждате ли, това е чертеж на една част от кухнята. Кухнята е такава на една стена. Ще имаме и кухненски остров, но това е стената, нали? Тук съм начертала всеки уред, размерите на уреда, всички шкафове, какво ще има в тези шкафове. Трябваше много добре да седнем да го помислиме, защото само ние може да си преценим как ще е най-функционално и удобно за нас, защото ще си нашата кухня, но тук съм чертала още много-много други мебели. За това правих аз цял ден, ако се интересувате. Това е всъщност последният влог, затова аз така искам да говоря повече, защото е последния влог. Видеята за утре и за други ден са предварително заснети. Няма да ви ги издавам от сега, но и двете много ми харесват, поне на мен. Надявам се и на вас да ви харесат, но това е последният влог. Днеска исках да направя и штрудел. Исках да направя штрудел с тиква и ябълки, който искам да направя вече една цяла седмица, но не ми е оставало време да седна. А и не си казах, че нещо не ми се занимава също штрудел. Имам тук няколко неща от малки бизнеси, които искам да ви покажа. Постра отия до Рали, тъй като има нещо да ми дава. Рали е маникюристката ми, между другото, с която имаме giveaway още в Instagram. Може да спечелите безплатен педикюр с гелак и маникюр с гелак и един много красив, много не красив, много хубав крем с чудесен аромат на кучо. Но така,
Да започваме. Първо, giveaway в днешното видео ще е кутия на Pick & Dazzle. Между другото, артисаха ми, артисаха ли се казва? Имам две пликчета, които не съм раздала, които мисля да раздам в Instagram след празниците, след 24-ти. Да публикувам просто продуктите, ще направя някаква снимка и там да ги раздам, просто защото, ето, например, с Арлен имахме награда, сега ще раздам една кутия на Pick & Dazzle. Но да, артисаха ми две пликчета с продукти, които все пак искам да раздам и ще го направя в Instagram след празниците и ще ги пратя и след празниците, защото е толкова натоварено, но според мен ще е приятно. Не знаете, като свършат празниците и сте някакви такива свърши хубавото, свършиха почивките, отпуските, раздаването на подаръците и, нали, времето с семейството и никой не му се връща обратно към ежедневието и затова според мен ще е перфектно време да раздам още няколко подаръка. Но в това видео съм решила да ви дам ето тази, да дам на един от вас Gala Edit кутията на Pick & Dazzle. Това е коледната им кутия, която е само и единствено с луксозна козметика за лице. Като в сайта, между другото, е описано, аз не съм влизала, тежи доста кутията, но аз не съм влизала в сайта да видя какви са продуктите. Знам, че има продукти на Avant и на eCooking, две марки, които видяхме както в коледния календар, така и в малката Christmas кутия. Сега ще ги прочита в сайта и ще ги изобразя на екран, за да знаете какво получавате все пак. Пиленца чувам навънка, все едно е пролет. Като чува пиленца и смисля, че е пролетно. Два от продуктите може си ги избирате. Имаме почистващ гел на eCooking в 200 мл. Имаме серум с витамин С, 20 мл, пак на eCooking. Това изглежда много яко, между другото. Кутия с 3 продукта за нощна грижа на лицето. Това звучи много добре. Имаме ексфолиращ продукт на Avant с гликолова киселина. И имаме продукт за очи с хиалуронова киселина. Имаме и някакъв продукт изненада. Чакайте да видим и кои са продукти, които може да си избирате от кутията. Значи може да изберете между крема за околочния контур на Avant и нощен крем на eCooking. И пак между нощният крем на eCooking и ексфолианта за лице на Avant с гликова киселина. Тези продукти изглеждат много добре. Пише, между другото, че спестявате 90%, защото плащате само 59 лева е тази кутия, между другото. Всъщност продуктите в нея са около 600 лева, буквално толкова са скъпи на Avant и на eCooking. За eCooking, между другото, много малко от вас бяха чували, си признавам, че и аз първо покрай Pick & Dazzle разбрах за тях, но за Avant много от вас са чували и даже някои от вас са ползвали продукти, а много други искат да ползват. Затова и се надявам да успея да зарадвам един от вас с тази кутия. Ако искате да вземете участие в играта, просто трябва да оставите коментар по това видео и да се върнете след 24 часа и да видите дали случайно ви не сте. Победили. Победили, спечелили. Всичко е наред. Така, сега имам две PR пратки. Първата PR пратка е от аптеки. Е, това е логото и между другото. Имаме чаша, която е така много голяма чаша като за лате, което е страхотно, тъй като ние имаме нова кафе машина. Чакайте, между другото. Аз имам много заснети кадри от изминали дни, които съм мислила да вкарвам в други влогове, но така и не съм вкарала. Затова сега ще ви покажа новата ни кафе машина. Ето го и подаръка ни. Не е мултифреша, не е и микроволновата, ами е кафе машината на Неспресо. Ще ви покажа нашата стара кафе машина, но тя не може да се сравнява с тази. Тази е брутална, прави мляко, т.е. топля, нали, млякото и го прави на пяна. И сега за първи път всъщност ще я пробваме. Много е тузарска, вижте, чакайте. Това са копченцата отгоре. Почиства се сама, между другото. Ето там отгоре се слагат капсулите и след това се събират в един контейнер. И като подарък към машината получавате и селекция от някой от кафетата им. И сега си избираме. Включихме я. Ето, подготвя се. Сипвате и мляко в ето този контейнер. Машината сега ще го стопли млякото и ще го сгъсти. Не знам какъв е правилният термин. И между другото може да изберете, ма тук не се вижда, защото от другата страна, може да изберете дали искате капучино или лате, т.е. колко мляко искате. И сега слагаме капсулата и пускаме. Ето така настройвате, за да можем и млякото да отива в чашата. Избрали сме тази чаша. Готово, имаме кафе, което сега ще дегустирам. И когато, между другото, отворите капачето за капсулите, тук вече няма капсула, тя е паднала в контейнера и там се събират, не знам колко капсули, може би... How many capsules? 8, майче. И се събират там и вие не трябва да ги чистите всеки път и да ги изхвърляте отделно.
Та да, благодарение на Данчо и Иве вече може да си правим такива големи латета, кафета вкъщи, са много вкусни. Млякото просто става божествено с тази кафе машина. Е много лесна за използване и са страхотно, освен че дизайн е супер елегантен. Така че тази чаша ще я ползвам. Част от PR пратка е. Както и ето тази свещ, пак с логото на аптеката. Между другото не казах. Това е логото на Аптеки Запад, които имат онлайн магазин. Чакайте да помириш тази свещ, не съм я помирисвала. Но това мирише приятно. Това на баба ми ще се хареса. От подара на баба. Та те имат онлайн магазин, за който ми предоставиха ваучер, между другото. Това не е спонсорирано, просто ми пратиха ваучер и свеща и чашата. Пратиха ми ваучер и аз какво си купувам от аптека. Първо имаше козметика и си поръчах крема на Ефакуар. Беше намален. В момента имат намаление на продуктите на Ларош Посел серията Ефакуар. Взех си го за 25 лева, то обикновено е 30-31 2 лева. И си взех много лекарства, защото ние вкъщи почти нямаме лекарства, имаме парацетамол, имаме, опа, чайно щупа съща, имаме лепенки, витамин С, някакви неща, ама аз така взех аналгин, бускулизин, да има просто, витамини взех, фенистил гел взех за мазане, още взех, два вида лепенки, даже лепенки за мазоли взех. Много работи си на пазарух от аптеката. Но те ми предоставиха и код за безплатна доставка. Може да използвате код с големи букви Антуанет за безплатна доставка, независимо от теглото на пратката. И кодът е валиден до края на годината. Тук имаме още една PR пратка от Дайхман, която между другото е страхотна коледна опаковка. С панделка, тъкмо ми трябва панделка. Допреди малко опаковах подаръци. Ще ви ги покажа след малко. Ето с тази хартия, която си взех от Юск. Много красива хартия, аз харесвам такива изчистени хартии. И тъкмо се чудех, защото някои секунда. Забелязате ли, че днеска много говоря? Не знам защо така. Ето, например, тук съм подготвила един подарък, който е като бомбон. Тази опаковка ми е супер лесна и когато продуктът, нали, който подарявате нещото е в странна форма, е най-лесно да го опаковате като бомбон. Затова трябва да го фана с нещо от двете страни. Сетих, че нямам панделка, но благодарение на Дайхман сега ще имам. Мисля, че е но като чанта за изстудяване на напитки. Да, и какво се прави с това точно не разбирам. За изстудяване на напитки, майче. Добре, благодаря ви, Дайхман. Сега, тук имам 2-3 неща. За жалост, това ще е последното видео за тази година, в което мога да покажа неща от малки бизнеси. Но преди да почна да говоря за малките бизнеси, искам да ви кажа за една фондация, която е в подкрепа на хората, страдащи от множествена склероза. Ще оставя линк към техният сайт, тяхната Facebook и Instagram страница, където може да отидете и да прочетете повече. Може да направите дарение, така че те да продължат да помагат на хората с множествена склероза. Или ако имате познат или вие самия страдате от това, може да намерите подкрепа и помощ в фондацията. Това ще оставя и техни координати в описанието на видеото. А сега да видим какво са ми пратили от две странички. Да, от една имам доста голямо писмо. Живей, Антуанет. Няма да го чета цялото, защото тези неща ги смятам за лични. Страничката се казва Surprise Me Art и се занимават изцяло с ръчна изработка, рисуване върху дрехи, кетове, чаши, украсяване, изработка с полимерна глина. Рая и Петя. Страшно красиво са опаковали нещата. Аз не се държах и преди видеото отворих, така че знам какви са. Но и така беше кутийката с пандука. Има дядо Коледа. Чашата, между другото, е много готина. Чакайте да видите. Чак не искам да им махам пандуката. Пандуката очевидно е сложена, нали, само за да бъде поднесена по този начин, но според мен много ти отива. Това, между другото, е Хоуп. Вижте го. Вижте очи. Моля ви се. Тази чаша е много яка. И на Джош му хареса и мисля, че той би я ползвал повече от мен. Просто защото знаете, че той е влюбен в Хоуп. Така че чаша с лика на Хоуп за него идеално. Другото е много сладурско нещо, което забелязах съвсем накрая. Ето тази лъжица. Аз много харесвам такива страшно дълги лъжици. Те май се ползват за точно такива лате напитки. И ето тук са изработили сърчице с черна лапичка. А другото са едни много красиви чаши. Пак в страхотна коледна кутия. Тя, между другото, визитната им картичка, но аз ще съм оставила линкове към тях. Ето така изглежда. Ето ги чашите. Много старателна опаковка. Между другото, не само красива, но и много са се постарали за това продукти да пристигнат невредими при мен. Ето това са чашите за вино. Дали може да видите? Искам да фокусира, за да видите детайлите по чашите. От мен са много красиви, с сребърно и черно. И също така имам нещо, което, ако трябва да съм честна, не знам какво е, от PM Art. С любов и уважение за Антуанет Попова. Много благодаря, не знам какво е обаче. Така ще разберем заедно. Това е много красиво. Ето,
Погледнете. Това е много красиво. Това ми прилича на Ариана Гранде. Не знам дали е тя. Не знам дали е тя. Може да е просто някакво момиче, но е първо много красива и е по страхотен начин нарисувана. Не знам дали може да видите детайлите. Ето такива хора, които рисуват ето така. Аз направо мисля, че те са извънземни. Мисля, как може човек да рисува така? Това сега, къде да го сложа? Между другото, всички хубави неща, нали, красиви, ръчно направени, които ми бяха пратени през последно време, не знам в момента къде да им намеря място. Например, текстилните турбички, буквално днес си ползвах една от тях, докато ходих до Спиди. Топката, която е за елхата, е там. Но има някои неща, като, например, ето това. Или йога постерите от Zino Life, които не знам точно как да съхраня, така че да не ги изгубя или животните нещо да не им направят. Може би това трябва да се сложи в рамка, не знам. Май да. Много странно, между другото, нямам търпение влога да свърши, нали, за да си почина, но в момента не ми се иска да приключвам влога. Гледам, че вече съм снимала 20 минути, но не искам да преставам да снимам, не знам защо. Имам и се още, говори ми се. Нямам какво да кажа, какво да кажа. Получих една огромна пратка от Марс, само че по-голямата част от нея раздадох и сме останали буквално 2-3 неща. Може да ви покажа снимка с страхотни лакомства и шоколади, от които аз страна. Да видим, само да се сета какви още излишни кадри имам. Имам една рецепта, корейска рецепта, ако имате кимчи готово обаче. Една от вечерите с Джош нямаше какво да ядем, имахме само рис и естествено в ходинка винаги имаме кимчи, защото ако, нали, имате кисело зеле, то винаги седи киселото зеле. Нашето седи в хладилника, нали, да си продължава да си ферментира. И интересното на кимчито е, много хора не знаят, че то не е задължително да се яде сурово, ферментирало. Първо, че вкуса му се променя в зависимост от това на какъв етап в ферментацията си е. Когато е прясно на 1, 2, 3, 5 дни е съвсем различно на вкус, отколкото когато е преседяла, нали, е ферментирала, например, на един месец. И на различни етапи, спрямо вкуса, може да се изготвят различни гозби с него. Това, което ще ви покажа сега, е откъс от преди седмица, в който, както ви казах, нямахме нищо освен ориз и кимчи. И си изготвихме нещо, което аз всъщност обожавам и мога да ям всяка вечер. Това сега ще ви го покажа. Как? Какво ще ви е нужно? Разбира се, кимчи, което сега ще си нарежа на малки парченца. Соев сос, сусамово масло и захар. Може да използвате и бяла, аз ще използвам кафява. Започваме. Първа стъпка. В тигана запържвате малко мазнина, неутрална, така че не използвам зехтин, тъй като вкуса му е специфичен, както и не използвам сусамово масло. Него ще го добавя малко по-късно, защото той не трябва да се нагрява над определена температура. Затова използвам нормално слънчогледово олио. Сега, след като загрее, ще сложа... Ето толкова кимчи съм си нарязала. Най-лесният начин да режете кимчи, между другото, е с ножица. Да, ние си имаме специална ножица, която я ползваме само за рязане на кимчи или друг вид храна. Ето така и веднага слагате 4 чайни лъжички кафява захар. Ако ще използвате бяла, 3. В случая 4 кафява и пържим, докато не се сготви зелето. Джош асистира, за да ви покажа. Така изглежда карамелизираното вече кимчи. И сега изчиквате соев сос. Това беше една сухана лъжица. Мисля, че да. И го оставяте на страна, за да се карамелизира и той. И тогава разбърквате. И мясото, аз така не мога да мясам. Последно добавяме сусамово масло. Много е важно това сусамово масло. Между другото е да е отпечен сусамови. Печен сусам. О да, мирише брутално. Ето как изглежда сготвеното кимчи. Добавих и малко сусам отгоре, печен. И сега ще ви обясня всъщност какво представлява цялото ястие. По този начин изготвено кимчето го хапваме с ориз. Между това всичко си го разделяме двамата. Хапваме го с ориз. Това е ориза, който ни беше останал. Обикновено горе-долу това е порцията за всеки. Това е доста малка купичка. А това е водорасло. Изсушено водорасло. Това са изсушени листа от водорасли, които са и допълнително осолени. И това, което правите, тук имаме лъжица и клечки, метални клечки за хранене. И това, което правиме, взимате си едно водорасло в ръчичка, в него слагате с лъжицата малко ориз и отгоре с клечките слагате и малко от сладкото кимчи, завивате го като сърма и хапвате. И това е, може би, не, едно от най-любимите ми корейски ястия, което мога да ям всяка вечер. Това е рецептата. Чакайте да
Ще се сета какво ще имам. А, имам един от дните, имах едно Instagram партньорство в Instagram с GoBamboo, които правят екологични продукти. И те ми подариха няколко прибори, плюс една купичка направена от кокос. И аз исках да направя много красива снимка, за да публикувам в Инстаграм, да не е просто така купичката. Исках да забъркам нещо вкусно, което и после да хапна. Да имам забъркването и правенето на тази снимка, така че и това ви оставям за да видите. Така, ето какво ще ни трябва. Това е нещо, което преди си правих много често, сега напоследък изобщо не го правя. Просто защото не ми се хапва сладко. От много време ставам сутрин и ми се яде нещо солено, но сега ще го хапна, защото трябва да направя снимката и защото е вкусно. Може да дам малко и на Джош. Имаме забранени банани, просто си купувам банани и когато станат вече кафяви, аз не ги обичам кафявите банани, ги режа на малки парченца и ги замразявам. Аз съм ви го показвала това в блендера, в случая аз ще използвам този на Multifresh. В блендера с малко мляко или дори с малко вода ги смиляте, пасирате и се получава една смес като сладолед. Аз по принцип това, което обичам да правя е да сложа форми, такива обезкостени форми и какао и канела и така става като шоколадов сладолед. Особено ако сложите една форма, не е много за харта. Те са си достатъчно сладки формите. В случая обаче, тъй като ще украса, все пак тук правим снимка, трябва да е красива. Иначе бих си направила веднага с какао и с канела. В случая обаче, защото искам да изпъква ето тази гранола, която ще слагам, която никога не съм яла. Аз по принцип много харесвам тази марка Better. Знаете, хапвам много от техните неща. Никога не съм пробвала тази гранола, която е с бадеми и шоколад. Но искам да изпъква въпросата гранола. Заедно с тук съм си подготвила кокосови стърготини. Но е тази марка Биокласа, която също много ползвам. И също така орехи ще си добавя. За да е красиво и за да е вкусно, но това, което казах, е, че за да изпъкне, искам да е светла базата, т.е. това, което имаме в купичката на дъното да е светло. И ще нарежем и банан отгоре. Сега слагам бананите в блендера с малко мляко и блендирам. Ето как изглежда сместа. Консистенцията е точно като на сладолед. Той си е студено като сладолед, но е много вкусно. Дори да не добавите форми, показвала съм ви така малко, дори с бадемово или фастъчно масло, каквото имате, става много вкусно като сладолед. Така, сместа ни е в купата и сега украсяваме. Ето как изглежда купичката. Нямам търпение да я хапна. Гранолата, между другото, е супер вкусна. Пробвах естествено една хапка веднага. Поръсих кокос, банан и отиваме да аранжираме снимката. Ето така, аранжирала съм и с малко памучета и шал. И снимам. Приключих със снимките и тук ми остана едно бананче. И сега ще отида да го дам на някой, който много обича бананчета. А? Сит. Само моето куче ли обича банани? Май, това са ми всички изостанали кадри, които просто не искам така да захвърлям, защото може да се вика, може да си купите едно кимчи, готово от някъде. Ако се чуете откъде е, има в корейския ресторан Юн в София такова кимчи. И в корейския супермаркет на НДК също има кимчи. Или ако си направите сами кимчи, да знаете, че може да си направите тази манчичка. Или си направите това смути, то не е като смути, то е като сладолед с мюсли отгоре. Божествено, божествено. Ама това, ако го ям всяка сутрин, ще стана 100 кг, защото все пак има захар вътре. Така, сега аз отивам да пишкам за 25-ти път днес, защото се опитам да пия повече вода, както ви казах. И отивам при Рали. Няма да завършвам блога, като се върна, може да искам да си говорим за още нещо. Просто не искам да престана да снимам, това не ми се е случвало между другото от страшно много време да снимам ето така и да не искам да спирам да снимам. Може би знаете ли защо? Може би защото видеята за другите дни са готови и нямам абсолютно никакви задължения в момента. Трябва само да снимам това видео, което снимам в момента и да го редактирам. И затова ми е някакво такова лежерно, не искам да снимам. Добре, ще помисля какво е интересно може да направим. Със сигурност няма да почна да снимам штрудел и да правя штрудел в 6. Или пък може би да направим и штрудел. Така, подреждам около мен и отивам при Рали. Не съм фокусирана ли? Чудесно, чудесно, защо не? Това са част от подаръците ми, между другото забравих да ви ги покажа. Това също тук е подарък. И сега трябва да ги надпиша преди да забравя. Тази година изобщо не съм се подготвила за опаковане на подаръци, обикновено взимам картички и такива неща, с които по-лесно да се надпише, но сега просто с химикалка ще надпиша. И с пандуката на Дайхман ще увия, имам ето тази бомбичка подарък и този подарък. А тук по телхата имаме и подарък от Джош. Първо ето там е триножник, ето там червеното е триножник, който със сигурност знам, че ми е купил.
Знам, че е триножник, но това не знам какво е. Каза, че винаги много съм го искала. Не знам така по размера, вдига го, леко тежко е. Не мога да преценя какво е. Ще ви кажа след празниците. Е, това вече е повече от безобразие, дами и господа. Просто веднага трябва да слезете оттам, защото аз половин час опаковам и вие сега ще направите белята, нали? Не избягвайте въпросите ми. Ами, вие? Вие се правите, че не сте там? Знам, че вие сте съучастник в това престъпление, което ще се извърши всеки момент. Не се правете, че спите. Ще ми унищожат подаръците, казвам ви. А сега и то дойде. Чудесно. Съжалявам, мамо, тате, Ваню, Никол, Лелю, Чичо, Вики. Ако нямате подаръци, може да обвините. Ето този вампир. Не се прави на толкова невинен. Много добре знам какво правиш. Гледай как се е скръсти лапшките и седи. Ма най-нахално се едно възглавница е това. Слизай. Дим да те няма. Тук, що се върнах от рали, вижте какво ми подари. Червено вино и ето тези бомбони на Мерси с портокал. Не знам, между другото, дали тя знае, че аз много обичам комбинацията шоколад-портокал, но те са даже с шоколад-портокал и батем. Така че с удоволствие ще си ги хапна. Здравейте, вие искате да хапнете и вие ли? Това буквално ще ви убие. Нямате панкреас. Не разграждате шоколад. Да, да. Много жалко личице имаш. Много жалко. Мирише ли ти вкусно? Е, не може. Мога да ти дам малко вино, ако искаш. Какво ли ще стане, ако пиеш вино? Ама така в количество. А? Здравей, ти лисичка ли си? Да, лисичка си. Здравейте, почти 24 часа по-късно. Снощи, ако трябва да съм честна, съвсем ме удари това състояние, в което нищо не ми се правеше и не може да се движа и ме мързеше и ме болеше всичко по тялото. Даже до момент си помислих да не се разболявам, но днес всъщност нищо ми няма и се чувствам добре. Вчера ти го прирали, показах ви какво ми подари тя. Тя е просто страшно сладка и мила и много-много и благодаря. След това с Джош решихме, че ще си правим корейско барбекю и решихме да отидем да си вземем на място от Lidl продукти. Отидохме, пазарувахме, след това се върнахме обаче и говорихме с дизайнерката Ниема, тъй като ви казах, че днес трябваше да се виждаме с хората, които ще направят мебелите. И така откарахме сигурно един час в разговори с Ема и стана вече малко късно за вечер. Поклима на някой в толкова детайли за вечерта ми. Та ни се разми на корейското барбекю. Днес станахме доста рано и отидохме до Нови Искър, където се намира и цеха на мебелни идеи, се казват. Ще оставя все пак линк към тях. Казах ви, че все още не мога да изразя мнението, тъй като не са направили мебелите. Но хората, които държат фирмата, са страшно мили, много лъчезарни. В бизнеса са от много-много години. И поне по разговора ни виждам, че разбират това, което правят. Работят с наистина много хубави материали. Показаха ни аксесуари за кухнята, механизми, неща. И сега те първо ще изготвят ценова оферта и вече ако сме доволни, нали, от цената, ще дойдат, ще вземат размери и ще започнат да правят мебелите. Но все пак ще оставя линк. Какво друго днес? До сега сортирах подаръци, защото с някои хора от семейството няма да се виждаме заради коронавирус. Затова ще отида предварително да им остава подаръците, за да си ги отворят на 24-ти вечерта. Ние тогава отваряме подаръците. Знам, че много хора ги отварят на сутринта на 25 на самата Коледа. Какво още? Две неща, които исках интересни да ви споделя. Естествено, не съм фокусирана. Защо ли? Защо ли? Чакам. Да. Първо, преди малко получих до тази PR пратка от тази марка CeraVe, не знам как се произнася, но съм чувала много хубави неща за козметиката им и всъщност ми пратиха тази кутия плюс още една. Абсолютно същата и беше много мило написано, ето това е листчето. И пише: двете кутии с еднакво съдържание, едната за теб, а другата за някой твой близък, познат или последовател, когато искаш да зарадваш, това е чудесно. И вътре продуктите, които между другото искам много да тествам. Имаме крем за много суха кожа. Моята не е такава, но на Джош кожата е много суха, особено през зимата. Имаме хидратиращ измивен крем за суха кожа. И имаме хидратиращ крем за груба кожа на ръцете. Та едната кутия ще запазя за себе си, защото искам да тествам продуктите, а другата кутия подарявам на лелята и бабата на баща ми. Така че много благодаря на
марката, че са решили да зарадат не само мен, ами мой близък или последовател. Обикновено бих дала на някой от вас, но имам наистина достатъчно подаръци да раздавам, плюс кутията на Pick & Dazzle, за която може да вземете участие в това видео. И друго нещо, което искам да ви покажа, пак ли не съм фокусирана? Защо ухата е по-интересно от мен? Да, разбирам, по-красива е, но аз говоря. Друго нещо, което искам да ви кажа за ето този кълъв, който си поръчах, телефона ми светна в очите. Кълъв е от сайта Ideal of Sweden, се казва. И в сайта можеш да намерите кълъфи за телефони, кълъфи за слушалки AirPods. Имат обикновени кълъфи първо с просто принтиран дизайн. Имат и такива, които са релефни, какъвто е и моя. Има такива, които са портмонета, такива, които си сложите на врата. Изобщо има много интересни неща и са страшно стилни, но много скъпи. Един кълъв е 100 лева буквално. И аз се кана, заедно с Иве всъщност се каним 5 месеца сигурно да си ги купиме. И даже пропуснахме едно намаление. Имаше купи един кълъв, получи, нали, два. Един за цената на два. Не глупости, два за цената на един. Един за цената на два би било ужасна пресъкзация. Но си взех ето този кълъв. Чакайте да ви го покажа. Стойте да фокусира. Виждате ли как е блестящ? Първо, че е релефен, може да се пипнат тези неща. И това е като кожа. И ето тук е логото. Това също е метално и релефно. И много ми харесва. Харесва ми също, че е тъна кълъфа. С предишния кълъф, който бях, пак ще се фокусираме. С предишния кълъф, който беше някакъв обикновен ефтин кълъф, Иван ми го беше взел от една бензиностанция, но пак си беше хубав кълъф. Много издуваше телефона ми, така като го държах в ръце, беше много дебел. Но този ми харесва. Първо, че много е красива, аз затова съм си го взела красива, но също така по ревютата, които чета за кълъфите им, продуктите им са много-много качествени. Взех си между другото и такъв поп-сокет или такъв пръстен, който е магнитен и магнита изобщо не държи. Няма да го ползвам, защото буквално ще ми падне телефон, докато го държа. Така че от поп-сокета не съм доволна. Взимала съм си такъв лепящ от Jumbo и свърши много по-добра работа. Но както и да е, хванах намаление, което сигурно е отминало вече, но си взех кълъфа на двойно по-ниска цена, взех го за около 50 лева. Споделям ви, защото ако си търсите хубави кълъфи, наистина не съм виждала в България се продават толкова интересни кълъфи, които изглеждат така луксозно и качествено. Доставката чрез GGBG се извърши, между другото, от английския сайт на Ideal of Sweden в склада на GGBG в Англия и след това в България. И мисля, че това е от мен. Няма да готваш труда днес, то вече е колко часа? Часа 1:30, това видео трябва да го кача след колко 7 часа, 6 часа, така ще го редактирам. И да, в 4 сме на ветеринар. Джош, междуто сега готви корейското барбекю, да хапнем, защото и двамата не сме яли. Пък в 4 ще заведем котките на ветеринар и да се надяваш всичко има наред. Ще ги заведем, защото Хоуп много кашля напоследък, такава кашлица, нали знаете, котките кашлят, за да изхвърлят едни кълба с косми, само че той никога не ги изкарва кълбата с косми, само кашля и се задира и се случва по няколко пъти на ден, всеки ден и това много ме притеснява. Сега искам да отидем и да видим какво ще ни кажат. Предполагам, че защото са три животни, той се почиства себе си, т.е. затова котките изхвърлят тези топки косми, защото първо ги вдишват, защото пада кожа на тях, но най-вече защото се почистват и всичките косъмчета ги поглъщат, насъбират се и след това трябва да ги изплюят. Но четох, че ако не могат да бъдат изплюти, има някакъв проблем и може да се наложи някаква интервенция, но при нашите котки те почистват себе си, почистват се взаимно, плюс и кучето, така че според мен Хоуп, защото е най-любовилен, както ви казах, той чисти най-много себе си и най-много чисти околните по-скоро. Според мен той поглъща най-много косми и затова има такъв проблем с кашлята. Ще се надявам, че всичко е наред. Това е от мен. Както ви казах, фокус! Моля, моля, моля. Надявам се този влогмас да ви е харесал. Това не е края на влогмас, както си казах, утре и други ден ще има други видеа, но това е последното такова влог видео. Надявам се да ви е харесал. Аз си починах с този влогмас, изключение на няколко спонсорирани видеа, които не ме преценяха, защото имах много закъснения от страна на спонсорите и пращане на продукти. Но иначе беше много лежерно и приятно. И ако ви харесват, поне по това, което виждам и чета в коментарите, ви харесват влоговете, такива лежерни влогове и по принцип преди да започне влогмас, когато снимах седмични влогове, също ви харесваха и това мен ме радва, защото тези видеа са ми приятни да ги снимам. Затова, ако искате да продължа да снимам такива видеа, може да ми кажете в коментарите. Също така на 24-ти в видеото ще проведа, т.е. ще има линк в описанието на видеото към една анкета, която ще се радвам, ако искате да попълните и да ми кажете какви неща ви се гледат от мен през новата година. Но да, това не е края на влогмас, има още видеа. Моля те, ще ти се чупа. Говоря на камерата. Но да, ако това видео ви е харесало, ще се радвам много да го харесате и ако все още сте се абонирали за канала и да се абонирате, не забравяйте да оставите и коментар, за да участвате в giveaway-а и се върнете след 24 часа, за да видите дали случайно вие не сте печелившия, късметлия. Много ви благодаря, че гледахте, целувам ви, прегръщам ви и до скоро!